Hello, това е Lesson 3, Speaking Lesson. Аз ще ви питам, ще задам въпроси, вие ще ми отговаряте. Така, how often do you, колко често, това е като видите тук въпроса, how often do you, и тук от това трябва да избирате how often do you и тези думи, които сега тук ще видите. Okay, so look at the picture. Ще показвам. So, how often do you dance? I rarely dance. I rarely dance. Or I dance once a week. Okay. How often do you play the guitar? I never play the guitar. Аз специално изчакам няколко секунди, вие можете да отговорите и после давам някакъв отговор, който, например, за мен е вярно. Okay. How often do you play the piano? I sometimes play the piano. How often do you make your bed? Make your bed? Оправяте легло. I always make my bed. I always make my bed. И тук можете добавить I always make my bed in the morning. In the morning ще добавим накрая, сутринта винаги. Оправим легло сутринта. Okay. How often do you wash the dishes? Мещение. How often do you wash the dishes? Тук, ако използвате тези думи sometimes, usually, often, вместо без everyday, тогава вие казвате по тази схема, които говорих преди. I always wash my dishes. I usually wash my dishes. Да, но като дори на български аз винаги мия чиния. Да, може, но като понякога или аз често мия чинии и тук можем да добавим, например, once a day, or twice a day, or 3 times a day. И като искате това да кажете, това се слага чак накрая. Това ни се слага по тази схема. Например, I wash the dishes 3 times a day. Аз специално ги сложих тук по-отделно, защото по този начин точно тези думи се слагат най-последни. И everyday се слага последно. Okay, let's continue. How often do you go shopping? I sometimes go shopping. I go shopping twice a week. How often do you play board games? Board games, това е настолни игри. How often do you play board games? I rarely play board games. I play board games once a year. Окей, дайте да видим следващи картинки. Тук малко по тези. Окей. How often do you vacuum the floor? Vacuum the floor, ако виждате на картинката, минаваш прахосмукачка. How often do you vacuum the floor? I always vacuum the floor. I vacuum the floor twice a week. Twice a week или twice, но month това е много рядко, така че twice a week. Да се имам просто прахосмукачка, робот прахосмукачка. Okay. How often do you eat fruits? I always eat fruits. I eat fruits twice a day.
How how often do you watch video? I sometimes watch the video. I watch videos in the evening. How often do you cook breakfast? Готовим закуска. I cook breakfast every day, да, помним, че every day накрая, или I always cook breakfast. How often you have a bath? Have a bath, това е като не точно ванна, но картинка виждате. Have a bath. I usually have a bath twice a week. И последния тази картинка, do the laundry. Do the laundry, това е пране, правиш пране, do the laundry. How often do you do the laundry? I often do the laundry. I do the laundry 3 times a week. Тук приключихме. И ще добавим няколко думи тук. Пак добавям тези думи, които ако не знаете как се пишат, как се... няма да сетите за тях. Означава, че просто тези думи трябва да научите отделно и е точно този урок не исках още и тези думи да ви дам като да учите, защото става много. Повече от... На един урок повече от 10 думи просто няма смисъл, защото няма как човек един да запомни за един урок повече от 10 думи. 10 това е максимум. Пак естествено зависи. Ако тези думи за пръв път ги виждате или вече сте запознати с тях, така че това зависи. Но все пак повече от 10 думи за урока просто абсолютно няма смисъл. И не просто да ги запишете, а ги практикувате с изречения, с всичко. Okay, let's continue. How often do you read books? I sometimes read books. How often do you play tennis? I never play tennis. How often do you eat pizza? I sometimes eat pizza. I eat pizza twice a month. Twice a month. How often do you make pizza? I rarely make pizza. I make pizza once a year. How often do you have pancakes for breakfast? Pancakes, това е палачинки. Имате палачинки на закуска. How often do you have pancakes for breakfast? I never have pancakes for breakfast. Ну и дайте да добавим още clean the room. Clean the room. How often do you clean your room? I often clean my room. I clean my room 3 times a week. Тази игра добавих ви в този урок, ще го видите. Тук ще вземем само няколко. Ще вземем, например, go to the park. Ще започнем с това. So, how often do you go to the park? I often go to the park. I go to the park almost every day. Почти всеки ден. Okay. How often do you study English? Колко често учите английски? I sometimes study English. I study English 3 times a week.
feed the dog? Да нахраниш куче. How often do you feed a dog? I never feed a dog. I have a cat. И ще вземем това най-последния. Climb. Това е да се катериш. How often do you climb? I never climb. Така. Сега това е за speaking lesson. Можете да отворите тази картинка, ще видите тук. Предлагам, ако тези думи за вас са сложни, можете да видите думи. Brush your teeth, paint pictures, have a bath. Тук следващата страничка ще видите, че няма дума. Ако можете да се сетите за тази дума, ако не, можете да се върнете. Ето просто като допълнително. И плюс можете самостоятелно да задавате въпроса How often do you и да отговаряте. Окей, това е за днешният урок. See you next time. Bye bye!